искал да ви представя двете най-нови попълнения в семейството на тракторите Lovol. Това е модела P5130, 130 конски сили трактор, който е оборудван с двигател Weichai. Един от първите двигатели, с които отговарят на всички европейски еконорми, с Stage 5, китайски имам предвид. Интересното е, че фирма InchConsult е и официален сервис на всички машини с двигатели Weichai, които се използват освен в трактори, се използват в кораби, използват се в булдозери и много други машини. Трактора е изключително мощен и обема на двигателя позволява трактора да има един по-дълъг ресурс, 4,6 литра обема. Следващата машина, която бих искал да ви представя, това е модел P4110, който е с 110 конски сили двигател, отново на Weichai. Тракторите имат изключително богато стандартно оборудване, климатик, Power Shift система за превключване на скоростите и са оборудвани на едно добро ниво стандартно. Защо фирма InchConsult се насочи към предлагането на точно тези трактори и кога? Историята е с марката Lovol и InchConsult е по-дълга. Ние сме вносител и официален представител на марката Shantui, която е част от групата Weichai Group от много години, като булдозерите Shantui са може би най-продаваните булдозери в света. В България имаме продадени 26 такива. По този начин подразделението, което е свързано с трактори, ни предложи да поемем тази част от бизнеса им в България и ние откликнахме положително. Вече втора година сме официален представител за марката в България. Защо препоръчвате това китайско производство и българския земеделски производител? Дали има някакви предубеждения към китайското производство? Значи това ми е най-любимата част, да се боря с предубежденията на хората. Като се замислите в момента, няма компонент или машина, в която и да е сфера, в която да няма поне 40% китайски части. Китай преди 10-15 години не беше известен с качество, но в момента, както се вижда и при колите, при телефоните, при Artificial Intelligence системите, Китай е водещ във всички сфери на производството и технологично вече заема своето достойно място на всеки пазар. Също така марката е много известна в Европа. Тя е от 20 години на европейския пазар. Lovol имат представителства в 22 европейски страни, включително от Европейския съюз. Продава се изключително успешно в Испания, Швеция, Дания, Франция, Германия, Полша. Полша е, може би, най-големия пазар за марката в Европа. Там се намира и хъба за резервни части на бранда. Нашата философия е да представяме, да продаваме и да сервизираме китайски марки, които имат интерес към европейския пазар. Какво означава това? Да имат сервизни екипи в Европа и да имат складове за резервни части в Европа. Това за нас и за нашите клиенти е изключително важно, защото ни осигурява скорост и бърза реакция при проблем. Можем ли да кажем, че тези машини са на доста така конкурентна цена и отговарят на европейските изисквания? Да, можем абсолютно да го твърдим и да го кажем. То е вече известно на много хора, на много наши клиенти и на други, които се интересуват от машините. Сега ние не акцентираме върху това, че цената е най-привлекателната. Ние акцентираме върху това, че качеството, което взимате за тази цена, е страхотно. Наистина. И върши работа и осигурява на вашето стопанство
спокойствие и рентабилност.